Днес ще забъркаме един взривоопасен коктейл от бензин, кръв, кал, пясък и малко математика. Добре дошли във Време за мъже по TV7. Преди да сервираме менюто, ще ви напомним още веднъж, че може да ни гледате онлайн на tv7.bg или просто да ни подкрепите на страницата ни във Facebook. Сега обаче шоуто започва, а вие посрещнете двама шампиони, с които ще мечтаем за върха на Рали Дакар 2012. Тодор Христов и Зорница Тодорова. Момичетата, които промениха света на колела. Новите гладиатори или какво е да влезеш в лигата на ММА шампионите. А за десерт, колко струва да си купиш отбор във Формула 1. Днешните ни гости Тодор Христов и Зорница Тодорова ще опитат през януари до година да покорят офроуд Евереста Рали Дакар. Двамата са част от 5 пилоти на японски отбор Ямаха Европа. Той вече знае какво е да управляваш машината си в пустинята, но късметът му изневери в 6-ти етап на Дакар 2011 и Тодор приключи с 3 счупени ребра след зловещо падане. За своите почти 10 години в спорта Тодор Христов има доста титли зад гърба си. Това, което го отвежда до пясъчните дюни, е двойната победа в шампионатите на България и Гърция през 2009. Тя е първата българка, която ще участва в най-тежкото рали в света. Строителен инженер по професия, Зорница е бивша състезателка с пистови мотоциклети. С АТВ се е състезавал 3 години, като през 2010 става шампион на България по ендуро с АТВ. Сега Тодор и Зорница влизат в студиото на Време за мъже след Рали Тунис, генералната репетиция за Дакар 2012. Нека да ги посрещнем. Здравейте! Пропускам това, че пристигате от Тунис един кръг на шампионата и няма как да не обърна внимание на този звяр на 4 колела. С какво той е по-различен от АТВ-тата, които всеки един от нас може да си купи? В конкретния модел има тунинг само в окачването, тъй като това е най-мощното АТВ, което се продава на пазара в момента. И другото, което е са специфичните навигационни уреди, които са за конкретни състезания от световния шампионат и сателитни системи, които имаме. А какво е предимството да караш една такава 4-колка вместо един затворен автомобил? Със сигурност АТВ-то е много по-опасно от автомобила и освен адреналина, който е повече от по-трудното управление, има и другия момент, който е факта, че трябва да се навигираш сам. Тоест, докато караш на скорост в рали рейта, трябва да следиш роудбука и да се навигираш сам, докато при колите имаш навигатор, който ти казва къде да караш. Сега ще ви кажа веселата версия, която е, че при джипа, когато караш затворено, инвестираш в ламарините и в ремонтите, а при това инвестираш в доктори в травмите. Това ли е предимството? Да, това е разликата. Не, това е разликата. Предимството на АТВ-то е, че има много повече адреналин, т.е. имаш пряк досек, нямаш колани, нямаш каски, нямаш ролкейдж. Но много опасно, изключително опасно. Паданията са зверски. Сега трябва обаче да ви запознай с останалите. Заповядайте в нашото студио. Здравейте. Здравейте. Приятно ми е. Зорина. Разбира се. Здравейте. Настанете се удобно. Приятно метода. Добре, нека все пак да разберем откъде идва и на двама ви страстта ви към АТВ-тата. При Зорница не знам, тя смени пистовия мотор с АТВ. При мен аз смених джипа, офроуд джипа с АТВ. И нещата се развиват, но се развиха много главоломно. В смисъл такъв, че в първата си година станах вице-шампион в България и много ми хареса, явно ми се отдаваше. После апетита идва сяденето, почнах да гледаме навънка, Европа, състезания. Спечелих няколко състезания в чужбина, което още повече отвори апетита и след 15 000 състезателни километра с АТВ за 2 години и половина, 3, решихме да участваме на Дакар. Участвах, за съжаление, до финала тази година. Но понеже имам да си връщам, тая година ще ходя пак да финиширам и този път заедно с Зорница. Нали, за да възпира. Винаги ли сте обичали мощните играчки или в началото по-скоро ви беше малко страх от тях? Не, при мен винаги, аз с офроуд по принцип занимавам от 10-11 години вече и винаги са точно привличали мощните, силните играчки, трудните. Трудните неща са по-интересни, защото изискват усилия. Да ги получиш, преодолееш, озаптиш, обяздиш. Зорница, при теб как беше? Бих казала, че също всъщност мощната играчка е по-добре от
плюшината. От плюшината. Тоест, когато човек успее да контролира себе си, за да овладее мощта на силна машина, се чувства много по-добре, отколкото с колело, да кажем. Добре, ясно е, че във вашия спорт победата е много важно нещо, но какво друго е от значение? Значи, пред нас, в случай как тръгнахме ние в Тунис, беше интересното, че въпреки че е кръг от световния шампионат, ние нямаме големи шансове да се класираме в целия шампионат в края на годината. Проста причина, че кръговете са 5, финансово са много тежки, много скъпи са. 3 в Африка, 2 в Африка, 1 в Бразилия, 1 в Обединените емирства и 1 в Италия. За нас повече беше тренировка, подготовка за състезанието и бяхме решили, че ще наблегнем на навигацията и на фън, на удоволствието. В смисъл да се кефим на самото състезание. Не се впрягаме в класирането толкова зверски, да моробуваме на класирането, защото ние така имаме една приказка в нашите среди, нали, захапваш меча и до края, и пръв или кръв, нали, в случая нямаше такава схема. И решихме, което ни отпусна, успокои ни и ни даде възможност да караме тактически по-правилно. Добре, означава ли, че когато си добър състезател, трябва да си добър механик? Това е идеалната комбинация, която се случва на много рядко хора. При вас така ли? При нас, за съжаление, нека да кажа аз, не е така и поради тая причина сега на Тунис, откъдето се връщаме, първия ден имахме много така сериозно приключение, тъй като моето АТВ получи някаква повреда. Последствие се оказа, че тази повреда е лесно отстранима с подръчни средства, но тъй като и двамата сме фирмени пилоти, които са далеч от техническата част и всъщност се наложи Тодор да ме дърпа с един колан, да се теглим на въже, тъй като моето АТВ не палеше. Също така в един момент ни свърши бензина, вследствие на което 3 часа стояхме в пустинята в най-голямата жега и беше много така... Чакайте механика да дойде. Не, оправихме се, нали викахме не воля. Всъщност, теглейки се на колан, успяхме да попалим моето АТВ в движение и финиширахме етапа с доста голямо закъснение, но все пак се оправихме сами. Добре, Тодоре, обаче ти в началото на тази година счупи няколко ребра на Дакар в чилийската пустиня Атакама. Колко време се наложи да пазиш леглото? В интерес на истината, аз малко стоях. Бях 3 дена в Икике, един град много красив в Чили, на брега на океана. След това, като се прибрах в България, пазене, какво означава? Че не карах АТВ-то един месец. Иначе е някакво по-сериозно, защото просто адреналина и напрежението, което ме държеше, разочарованието от това, че заради тази контузия не успях да завърша, бяха много силни. Почти не усещах и болката, както и лекарства и така. Не беше това проблема и момента при мен. Болката не беше от ребрата, болката беше от неудовлетворението ми, че не финиширах. Това беше голямата болка. Но след това почнах да си карам. Това е нормално. Да, но за това ли кара 250 км с счупени ребра? Да, аз не знаех. Аз не съм знаел тогава, че имам 3 счупени ребра. Аз паднах, заболя ме, махнах АТВ-то от мене. То беше паднало отгоре ме. И нещо ми беше така дискомфортно, изпуших една цигарка, огледах се, видях, че имам... И дори не си я разбрал. Аз не знаех, това разбрах ми чак на другия ден в болницата, когато имах ядрено-магнитни резонанси и снимки и така нататък. И нещо ми убиваше, нали, отзад, но карах си така. И станах още 37 км, които не успях да ги завърша, защото беше ми свършило вече гориво. Бях спукал 2 гуми и така. Изобщо... Кормилото си беше изкривило, Кормилото беше изкривило, да. И от каманака, но в последствие разбрах, прага на болката много се вдига на такива състезания. В смисъл, адреналинът е толкова силен, че нещата в нормалния живот, които би се поглезил, разхленчил, нали, въглевезил, така, там въобще не им обръщаш внимание и ги смяташ зададен, защото е много висока целта.
През последните 25 години в автомобилния спорт блестят 4 жени. Аз съм обикновенно момиче, но с необикновена професия, казва за себе си първата жена, спечелила етап от рали Париж-Дакар. До върха германката Юта Клайн-Шмидт стига през 1997. За германците тя е кралицата не само на моторите, но и на пясъците. Може би и за това през 2001 те предпочитат Юта пред Михаел Шумахер в годишната класация за пилот номер 1 на страната. Най-успешната жена обаче в автомобилните спортове е французойката Мишел Мотон. Тя има 4 спечелени кръга от световния рали шампионат и една вице-шампионска титла. Сега на 59 тя е един от генералните мениджъри на световния рали шампионат и отговаря за едни от най-важните неща в него, като регламента, например. Тя се запалва по АТВ-тата, докато ги отразява като журналист. Само няколко години по-късно Камелия Липароти вече участва във всеки голям шампионат. 4 пъти е била на Дакар, а през миналата година става световен шампион. Това, което не знаете за нея обаче, е, че Камелия е третият човек в екипа на Зорница и Тодор за Дакар 2012. Америка също си има своята звезда – Даника Патрик. Млада, секси и луда по машините, тя е най-популярната жена пилот в целия свят, когато става дума за сериите IndyCar. Заради любовта си към високите скорости и опасните участъци, през 2008 Даника записва името си в историята на IndyCar, като стана първата жена спечелила надпреварата в сериите, които съществуват повече от 100 години. Зорница, ти си първата българка, която ще участва в Дакар 2012. Това ли беше крайната ти цел? За мен Дакар винаги е била мечта. Никога не съм си представила, че това нещо може да ми се случи и то толкова скоро. Естествено вече е цел, тъй като тази цел е осъществима с съвместните ни усилия на мен и на Тодор, както и на целия отбор. Ще направим всичко възможно, за да осъществим нещата. Тази цел както трябва. А Тунис беше нещо като генерална репетиция за теб. Как очакваш да е представянето ти в Дакар? Тунис беше първата ми среща с пустинята. Тази среща беше доста стряскаща. И какво все пак разбра за пустинята, след като се срещнахте? Аз съм карала най-различни трасета в България и в чужбина, но толкова тежко трасе никога до сега не съм карала. Карала съм ендуро, мотокрос, карала съм рали рейд, но пустинята предложи всичко това на куп и първият ден просто изцеди всичките ми сили. Напрежението беше много голямо, но благодарение на Тодор, който ми показа много неща, как да си избирам пътя в дюните, как да се справим с навигацията. На третия ден вече се справях сравнително добре. Научих много неща, както за пустинята и за трасето, така и за работата в екип, която е също много важна. Добре, ясно е, че този спорт не е нещо ново за жените и все пак Зорница, сигурно имаш ли някакви проблеми с подмятания или мъжки шеги на тема нежния пол? В началото, може би, повечето хора са ме гледали така с недоверие. В смисъл, това е някакво момиченцето, което ще се разхожда по състезанието. Но мисля, че вече съм предизвикала респект в много хора в България и не само. Да, така че большинството от състезателите знаят възможностите на Зори в България и мъжете. И, например, жените състезателки са много щастливи, че тя кара при мъжете. Защото им остава възможност за купи и за класи. А мъжете може би се страхуват от нея. Да, там вече е проблем. Сега на Тунис имахме една такава случка. Заради нея един от италианските състезатели, който го бихме с няколко дена преднина, участник в Дакар миналата година, той ни говореше. Не ни поздравяваше. Как си, що си, минаваше като не иска да ни отразява. Беше впечатлен, омаян. Не, просто резил, нали, да Зорница се появява жена за първи път в пустинята. Той е някакъв пилот известен, карал на Дакар, италиански и така нататък. И появява се една девойка от България с един младеж там и го отнасят 3 пъти на ден. И то се замъка. Ти наричаш Дакар месомелачка с перфектна организация. Разкажи ни за нещата, които остават скрити за журналистите и камерите.
Ами, почти няма нищо скрито, но реално има голяма цензура, да го кажем, така, тъй като там журналистите, большинството са придворни, нали, обслужват основно единствено само организацията и основният спонсор, който е при автомобилите там, го знаете. И стигнаха до там, че взимат интервю на моторист на фона на автомобил, нали, което е тъпо, но все пак трябваше да се направи на спонсора, каквото е необходимо. Но не се виждат от кадрите, нали, какво искам да кажа с това, че в старанието си да показват големите отбори, фирмените, големите пари, не се виждат частниците, т.е. пилоти, които с много малък бюджет... Да, но това другото име за аматьори, доколкото знам аз. Да, с малък бюджет, който е бачкал цяла година, събрал 30-40 хиляди евро, взимал си моторедката и отива да направи този велик адвенчър и да му остане на живота споменен, така и не всички заразяват и ходят всяка година. Тия хора страшно много бедстват, защото те нямат отбор. Няма кой да си грижи за мотора му, трябва той да го ремонтира. Трябва да си нахрани, да се изкъпи, да си разпъни палатка, да си навие пътната книга, което си е упражнение, да стане сутринта в 4 часа, защото в 5 е старта. И те, большинството от тях не разпъват палатки, спът до мотора директно. Нали? И там има много такива хора, които заслужават да бъдат показани. Заслужава да се покаже труден, защото все пак тия хора го правят от сърце и с желание. Но нали, тази мусомелачка за пари, както машина за пари, е точно това, нали, за големите отбори, за големите пари. А тези хората, които са адвенчъра и които са плюят кръв, както казваме ние, за да се стигне до там, стават на заден план. Последно време ни обвиняват, че говорим само за секси пари и затова решихме просто да ги редуваме. Днес е време за пари. Каква роля играе този фактор в вашия спорт? Ами, страшно скъпо удоволствие е нашия спорт и ако нямаме подкрепата на спонсорите и фирми, които ни предоставят в случая машините, както е тази машина ни е предоставена, както и за предния Дакар от Зондерт Екстрим отбора ни бяха ни предоставени машините. Много е трудно с собствени средства, освен ако не си скучаеш милионер, нали, да покриваш тези разходи. Разчитаме единствено и само на спонсори. Аз от 10 години занимавам с този спорт и вече хората разбраха за какво става дума, особено след Дакар. Сега вече е малко по-лесно да... Добре, тогава колко струва на един отбор да отиде на Дакар? Ами около 50-60 хиляди евро на човек е... А кой дава парите, Зори? Трябва да ги наберем от спонсори. Да ги наберем от спонсори. Мен ми е интересно да разбера обаче, кое ви е любимото място за каране, когато не сте на състезание? Аз лично обичам планината и колкото по-стръмно и повече камъни, толкова по-добре. А ти? Мен любимото ми е 40 км между Троян и Чифлик, минералните басейни. Това не е тренировката. Право цешка или не? Не, през Балкана. През Балкана и къде? Точно прехвърлят се 2 хребета и стигаш до минералния басейн. Там ме чака кола с ремарке, нали, къде след басейн и ме прибират колата с ремарке. Телета с ремаркето, но това ми е любимия участък. Така тренирам. Принцип ми е за тренировки леки, защото не е хубаво да си пречукваш по време на тренировки и да изтървеш състезанието. И това ми е утвърдение. Трябва да остане нещо. Да, и за състезание. Добре, аз съм сигурна, че на нашите зрители ще бъде безкрайно интересно да ни кажете какво правите, ако по време на състезания, примерно, ви се приходи до тоалетната или ви се пее. На времето, когато Дакар беше много тежко състезание в Африка, и етапите бяха дълги през пустинята, нямаше такива, нали, не бяха толкова правилата по-лежерни към състезателите, бяха много хард към тях. Ми пее се в панталона, с памперс. Случва ли се това? Значи при нас не, защото сега нещата малко са по-различни, но тогава е било нормално. То е също като при алпинистите. Алпинистите също ползват памперс. Нали, не знаех. Ами замисли се малко, хванал се, висиш на някаква температура, която не можеш да намериш нещо, което да изпееш там, как се казва. Но сега правилата, които са в
Световната мотоциклетна федерация е, че на всеки 200 км трябва да има зона за зареждане, което се прави с цел не за да има къде да ходиш, но да слагат по-малки резервуари, да се поулекотят моторите, за да не се прибиват мотористите от това, да улекотяваш машината. Тези 200 км горе-долу са за добрите пилоти 2 часа и половина до 4 за другите, така че се отстисква. Друга схема, която се прилага, е обезводняване, в смисъл предварително, с дехидратираш тялото. Да. И на другия ден сутринта, каквото да попиваш, той е като стисната гъба и поема, така че не ходиш да пееш. И има много варианти, но като цяло вече по-са цивилизовани нещата. А и в рали рейда не са важни чак толкова едната или 2 минути загуба, тъй като караш 15 дена, нали, по 6-7 часа на ден, 2 минути трудно ще ти скършат класирането. Ясно, имате достатъчно време. Достатъчно време за 15 дни да попеете и да отидете до туалетна и всичко да се разтоварите. Много ви благодарим, че бяхте наши гости и за нас беше удоволствие. Благодаря. Радвам се. Това ни беше приятно. Благодарим много. Да дойде да ви вози с АТВ. И стискаме палци.